Преди няколко дни в предизборно студио Първан Нангов обяви, че фирма на Ивайло Константинов дължи на държавата 22 милиона лева. Сега Константинов заяви, че това не отговаря на истината. Тук пише Уни Инвестмент, еди кой си номер, няма задължения. И уверявам както широка предутнишка общественост, така и вас, така и господин Дангов, че тази фирма и никоя моя фирма никога не е имала данъчни задължения. Така, била имала огромни задължения. Удостоверение от Българска народна банка, извадка от кредитния регистър, където пише, че Уни Инвестмент има нула задължения, както оригинала, както към банки, така към лизинги и всякакви други кредитни институции и частни лица. Другари от Дангов, никоя фирма на Юниони в Кони не дължи стотинка на държавата и никога не е дължала. Ето го документа, ето го удостоверението от кредитния регистър. Ако не разбирате, ще ви ги изпратя по пощата. Ивкони бил бенефициент по програми. Ивкони и всички негови свързани фирми никога, никога не са усвоили една стотинка грантов ресурс. Това нещо може да бъде проверено през всички публични регистри. Едно от старите му изявления твърдеше, че Ивкони прехвърля фирми на клошари. Абе, другари от Дангов, вземете, питайте първия срещнат юрист по улиците, че фирма със задължения не може да бъде прехвърлена. Константинов допълни, че ще търси отговорност за думите на Първан Дангов. От своя страна Константинов също поиска отговори от опонента си. Както аз показвам тези удостоверения, нека той излезе и да покаже какви точно средства е платил като данъци на държавата. Защото аз във всеки един момент мога да покажа, че в последните 10 години аз като физическо лице и всички свързани с мои фирми сме платили над 50 милиона лева в хазната. Това са преки, косвени данъци, осигуровки. Питам, в една от многобройните му изяви той твърди, че скъпият апартамент на ПП на София може да си го позволи, защото дейността, която упражнява, е много печеливша. Тогава лъже по време на това интервю или лъже НАП, защото неговата дейност в последните няколко години е губеща в декларациите му пред НАП. Иначе Ивайло Константинов изрази задоволство от резултатите от изборите, още повече, че в Кюстендилска област те са с 5% по-високи от тези на национално ниво. Което е повод за гордост на местната структура. Анализа казва, че въпреки усилията на опонентите ни, въпреки крясъците и истеричната на моменти кампания, ние сме успяли да достигнем до максимално широк кръг избиратели или поне там, където се целяхме да достигнем. Нещо повече, ние успяхме да увеличим разликата пред втория от 1700 гласа през 2017 година на близо 2200 гласа днес. Кампанията протече от наша гледна точка изключително умерено. През цялото време се опитвахме да бъдем максимално почтени и честни с хората, да не обещаваме нищо в повече от това, което бихме могли да поемем като ангажимент, разбира се, съобразено и с националната ни програма, да отчетем постигнатото. Не обидихме никой от опонентите си, което е изключително голяма заслуга, въпреки това, че имахме такава възможност и поводи. Константинов съобщи, че техни съмишленици са били заплашвани от, цитирам, сенчести структури. Заплахи за живота и здравето им, за бизнеса им, ако работят за ГЕРБ или агитират за ГЕРБ. Ние с
това не си позволихме да занимаваме широката общественост, но сме информирали и прокуратурата, и вътрешния министър, и премиера лично. Така че службите работят по тези случаи. Има и свидетели, които свидетели всъщност ще бъдат използвани в рамките на това разследване.